Така, хора, здравейте. Днеска ще отваряме клан чест. Видяхте? Така. До вечера ще направим и Silver Chest Opening. Почвам. Уха! Гоблини. Найт. Фок Райдър. Продигаме. Голем! Видяхте го. Това исках. И легендари! Те ще го отваряме. Сигурно стрелата може би. Или може по-скоро. А гиганта. Видяхте. И така. Вече... Нищо. И така. Дай, че имам 5000 злато, хора. И така. До вечера ги отваряме всичките. Така, искам да ви кажа чао и до нови срещи. Ще се видим до вечера.